Здравейте, аз съм Марк. Искам да ви разкажа за нещо, което е имало огромен ефект върху моя живот – пророчеството. Но думата пророчество значи различни неща за различните хора. Но за да стесня малко понятието, ще ви разкажа малко за себе си, за да разберете моя интерес по този предмет. Аз съм от Тексас и бях в университета, преди изобщо да имам идея за духовните неща. Аз бях атеист и бях много активен да обръщам хората, които имаха вяра в Бога, към безверие. Но чрез серия от преживявания, аз най-накрая трябваше да призная, че има духовен свят. Не исках да ставам религиозен, но бях вече разбрал, че има свят на добри и лоши духове. Аз исках да бъда с добрите. Моето търсене ме отведе при различни групи и най-накрая се запознах с много ревностни християни, които ми помогнаха да разбера истините в Библията. Бог ми даде ново начало в живота и в крайна сметка аз посветих живота си да служа на Него. Живях над 30 години в чужбина и беше чудесно преживяване. Така че, като казвам пророчество, аз имам предвид пророчествата в Библията. Това ще бъде фокуса в тези уроци. Ние ще разгледаме старозаветния пророк Данаил. Всъщност, когато Исус беше попитан за бъдещето, той спомена точно пророк Данаил. Исус каза: когато видите бъдещите събития, за които говори пророк Данаил, който чете нека разбира, Исус каза, тези, които четат пророчествата на Данаил за бъдещето, трябва да ги разбират. Представете си, някои от вас знаят много по този предмет и искат да знаят много повече, а други не знаят абсолютно нищо за това. Имам за цел да достигне и двете страни, но ако трябва да избирам, целя да достигне до тези, за които това е нещо ново, защото и аз бях така, докато порасна. И може би това е една от причините, поради която аз искам да знаете тези вълнуващи неща от истините в Божията книга, Библията. Някои от вас може би се чудят, какво е това пророчество? Някои си мислят, о да, един ден света ще свърши и така нататък. И аз си мислях така и да си призная, звучеше ми твърде странно. Нека да видим дали има нещо, което всеки, който сега гледа, знае, което е било пророкувано стотици години преди да се случи. Мисля, че всеки знае за Рождество Христово. На Рождество хората пеят рождествени песни и празнуват раждането на Исус. И сте виждали картинки на Мария, Йосиф и бебето Исус. Сигурно сте чували песента, не мога сега да я изпея, но е така. О, малко градче Витлеем, как тихо спиш си ти. Тази песен е за градчето Витлеем, близо до Йерусалим, където Исус се роди. Може би знаете или сте чули това някъде преди. Това е нещо, за което вие знаете поне малко. Нека сега да погледнем в Библията, в Стария Завет, в книгата на пророк Михей. Това писание е от около 700 година преди Христа. Тук в глава 5, стих 2 е гласът на Бога, който говори на града Витлеем. Казва: и ти, Витлеем, макар и да си малък, за да бъдеш между юдовите родове, от теб ще излезе за мене един, който ще бъде владетел в Израиля, чието произход от начало, от вечността. Тук Бог говори на Витлеем и казва, че въпреки че Витлеем е малък град в областта Юда, провинция на Израел по онова време, от Витлеем ще произлезе един, който в крайна сметка ще управлява Божиите хора. И че този един е от вечността. Това пророчество от Стария Завет е дадено стотици години преди раждането на Исус и ни казва точно къде ще се роди Месията, царят, който Бог ще изпрати. Има много такива пророчества като това. Когато всичко това беше ново за мен, отне ми доста време да разбера, че има сила на небето. Силата на Бог от Библията, която предсказва бъдещето на света от преди хиляди години. И всички тези предсказания са се сбъднали с абсолютна точност. Това за мен е удивително дори до сега. Това ще бъде предметът на серия уроци. Пророчества, които са се изпълнили и такива, които ще се изпълнят. Аз споменах за раждането на Исус в града Витлеем, за да намеря нещо, което всеки знае. И когато видим от Библията,
че стотици години преди неговото раждане това е било пророкувано и се е изпълнило, тогава можем да оценим важността на пророчеството. И така, следващото, което ще направим ще погледнем в историята и ще видим как много ключови събития, които вече са се случили, са били пророкувани в Библията преди това. Бог избра един мъж от преди 4000 години. Неговото име беше Авраам. Той произхожда от страната, което днес наричаме Ирак. От Авраам произлязоха хората, които днес познаваме като юдеи. Арабите и ислямът също водят своето начало от Авраам. Но Старият завет е книгата на юдеите, така че, за да разберем пророчествата, трябва да имаме поглед върху историята на юдеите, за да видим възхода и падението на древните империи до времето на Исус. Ето някои ключови герои в Библията и техните места в историята. Авраам е приблизително 2000 години преди Христа, а Исус през 30 година след Христа. Между тези дати имаме Мойсей около 1400 години преди Христа, цар Давид около 980 години преди Христа и пророк Данаил около 600 години преди Христа. Намирам тази схема за много удобна за запомняне на главните фази от историята на Израел. Нарича се седемте периода на историята на Израел. Започва с Авраам в Египет. Бог каза на Авраам да напусне отечеството си и да отиде в нова земя, която Бог щеше да му даде. Авраам тръгна нагоре по река Ефрат. И тогава надолу към земята Ханаан, където е днешен Израел. Бог беше обещал на Авраам, че ще го направи голям народ. И мисля, че най-чудесното качество на Авраам беше неговата голяма вяра в Бог. Но беше трудно за Авраам да повярва в това, което Бог му казваше, защото той и жена му бяха в 90-те си години и нямаха деца. Как щеше Бог да направи от Авраам голям народ? Но Авраам продължи да вярва, както и Бог знаеше, че ще направи. И в крайна сметка, Авраамовата жена Сара роди син, Исак. Мина време, Исак се ожени и се родиха близнаци, Исав и Яков. Това е само главното, а има още много събития. Всичко това е написано в първата книга на Библията, Битие, и това, за което говорим, се е случило преди близо 4000 години в Палестина, или както се наричаше Ханаан. Яков се ожени, имаше 2 жени и роди 12 сина и 1 дъщеря. Единият от синовете му се наричаше Йосиф. Както се оказа, Йосиф беше любимецът на баща си. Също и самият Бог показваше, че Йосиф ще бъде специален сред братята си. И както често се случва, неговите братя му завиждаха. И те го продадоха като роб на търговци, които пътуваха за Египет. Но в дълъг срок това беше Божията ръка. И в крайна сметка Йосиф стана втория след фараона в Египет. Много години по-късно неговите братя дойдоха в Египет да купят храна поради глада. Звучи невероятно, но Йосиф позна своите братя и покани братята си и старият си баща да се преместят да живеят от Ханаан в Египет. Те стояха там под защитата на Йосиф и се умножаваха в Египет над 400 години, докато станаха мощен народ, точно както Бог беше казал на Авраам, че ще стане. Следващият период от историята на Израел може би ви е по-познат. Чули ли сте за 10 Божии заповеди? Този период се нарича Изход. Това е името и на втората книга от Библията. Това се случва около 1400 години преди Христа и главните герои са Мойсей, Аарон, Мойсеевия брат, Исус Навиев, който водеше евреите след като Мойсей умря. Самият Мойсей беше до някъде подобен на Йосиф. Също евреин, но се оказа на високо положение в Египет. Обаче Бог говори директно на Мойсей и искаше той да изведе народа от Египет. Те трябваше да се завърнат в земята на своите праотци Ханаан. Водени от Мойсей и Божието присъствие,
евреите прекосиха Червеното море и преминаха през пустинята Синай. И най-накрая влязоха и завладяха земята Ханаан. По време на изхода Бог даде 10 Божии заповеди, законът, по който трябваше да се ръководи Израел. Мога да ви кажа за пророчество, дадено стотици години преди Мойсей, където Бог казва на хората тогава, че това ще се случи. 4 века преди изхода Бог говори на Авраам на сън. Битие 15 глава 12 до 16 стих. Тогава Бог каза на Авраам: знай, че твоите потомци ще бъдат чужденци в земя, която не е тяхна. И това е, което им се случи в Египет. И ще им слугуват, те бяха роби в Египет, и те ще ги угнетяват 400 години. И се оказа, че толкова време те бяха там. Но в 4-то поколение ще се завърнат тук. И това е, което се случи в изход, но евреите и те се завърнаха в Ханаан. След завладяването на Ханаан, те живееха 300 години с правителство, което може да се нарече теокрация. Те бяха управлявани от Бог. Нямаха конгрес, нито цар, а бяха ръководени от Божиите закони, дадени на Мойсей. Племето на свещениците, левитите, бяха отговорни да съблюдават това да се спазва. Това е периодът на съдиите. Бог издигаше ключови хора, които да водят Израил по време на кризи. Някои от тях бяха Гедеон, Самсон и Девора. Тяхното единство беше преди всичко духовно. Хората живееха в райони на Израел според племената, от които бяха. Около 1050 година преди Христа имаше главни промени в Израел. Бог беше издигнал много мъдър свещеник – Самуил. Но хората на Израел искаха да са като другите народи и помолиха Самуил да им даде цар като на другите народи. Бог ги беше предупредил за това, че не беше неговия план, но хората настояваха. Бог водеше Самуил да избере Саул да бъде техен цар. Първоначално Саул беше мъж на Бога и укрепяваше Израел. И за определено време нещата вървяха добре. Този период може да се нарече Обединено кралство. Израел се превърна от племена в един народ. В крайна сметка се превърнаха в главна сила в Близкия изток. Но в крайна сметка животът на Саул е един от най-тъжните в Библията. Като ставаше по-успешен и почитан в Израел, той все по-малко се подчиняваше на заповедите, дадени му от Бог чрез Самуил. Поради това, накрая Бог каза на Самуил да помаже нов цар и той стана най-любимият и най-запомненият управител на Израел – цар Давид. Бог каза на Самуил, че е намерил мъж по неговото сърце. И Давид беше наистина такъв мъж. По времето на Давид Израел достигна своята висота. Давид беше цар, пророк и в молитвите си дори един вид свещеник. Във война или в молитва, или в покаяние за греховете, Давид беше пример за хората и от неговите хора беше наречен по неговото време светлина на Израел. Можем да се върнем към пророчеството и да видим дали се изпълнява по това време. Можем да се върнем 1000 години преди Давид към Авраам отново, когато той беше стар и нямаше деца. Битие 15 глава 18 стих. На същия ден Бог направи завет с Авраам, казвайки: на теб и твоето потомство ще дам тази земя, от реката на Египет, голямата река, до река Ефрат. По времето на царуването и управлението на цар Давид и цар Соломон след него, границите на Израел се простирали от Египет чак до река Ефрат, точно както Бог беше казал на Авраам, че ще стане преди 1000 години. Цар Соломон, синът на цар Давид, беше третият и последен цар от този период на Обединено кралство. Бог беше изпълнил молбата на Соломон. Соломон помоли Бог за мъдрост да управлява Божия народ. И тази мъдрост още се изучава в Библията в книгата Притчи до ден днешен.
За съжаление обаче, влиянието на един силен Божий водач, като цар Давид, изглежда рядко достига второто поколение на своите последователи. Това е, което се случи и накрая юдейския народ се раздели. Соломоновият син Ровоам трябваше да царува след баща си, но той нямаше сърцето на цар Давид, нито мъдростта на цар Соломон. Надигна се бунт сред преди това обединените племена и като резултат народът на Израел се раздели. С това започна периодът на разделеното царство. 10 северни племена бяха водени от бунт срещу царския дом на Давид и си поставиха нова столица на север. Тези 10 северни племена бяха наречени по онова време Израел. Само племето, от което произхождаше Давид, Юда, заедно с Сауловото племе Вениамин, останаха заедно на юг. Така че около 920 година преди Христа, 100 години като обединена нация, Израел се раздели на две части. През следващите 200 години северната част Израел вървеше от лошо към по-лошо. Чували ли сте за Езавел? Дори и днес това име значи позорна жена. Тя беше съпругата чужденка на единият от царете на северен Израел. Бог изпращаше пророци да предупреждават хората за идващия съд от Бог, ако не се покаят, пророци като Илия и Йосия, но никой не ги слушаше. През 722 година преди Христа немислимото се случи. Бог позволи далечната силна държава Асирия да завладее северен Израел и да отведе повечето от тях като пленници далеч на изток. Народът, който Бог беше създал, беше опустошен и както Осия беше пророкувал преди това, станаха скитници сред народите. Но Южното царство Юда стоеше твърдо. Причината за това беше, че по-често тук хората и царете стояха близо до Бога. Те бяха по-малко идолопоклонни и по-смирени от северен Израел и Бог можеше да ги защитава по-дълго. И двата народа имаха по-добри и по-лоши времена и водачи. Но в национални кризи Юда се вслушваше в Божиите пророци, като Исаия, например, или поне понякога се вслушваха. Най-накрая, дори Южна Юда отпадна от вярата в Господ толкова много, че Бог им каза, че са станали по-лоши от народите около тях. И така идваме до Даниил, 600 години преди Христа. Юда беше в последните дни преди разрушението. Бог беше изпратил пророк Еремия, един от най-великите пророци на Израел, да извърши една от най-неблагодарните работи, да бъде говорител от Божие име. Еремия им каза, че новата сила, Вавилон, която наскоро беше победила Асирия, ще дойде срещу Иерусалим. Бог щеше да позволи на Вавилон да действа като негово осъждение. И това стана. Около 604 година преди Христа, царят на Вавилон изпрати войска срещу Юда и ги покори частично под своя власт. До 586 година преди Христа Навуходоносор от Вавилон беше разрушил и покорил царството Юда. Повечето от оцелелите бяха отведени пленници във Вавилон. Много малък остатък от юдеите бяха останали в своята земя. От тук започва периодът на пленничеството. Бог беше ли изоставил своите хора? Абсолютно не. По времето на този най-труден период, когато юдеите получиха осъждението, за което бяха предупреждавани от десетилетия, трима от най-великите пророци изявяваха Божието Слово. Еремия, Езекил и Даниил живееха по това време. Те говореха Божието Слово на Израел и на околните народи да обяснят какво се случваше и да бъдат пример на Божието продължаващо присъствие. По това време на голяма несигурност, Бог продължаваше да дава ясно пророчество за надежда и бъдеще на своя народ. Един пример за това са писанията на пророк Еремия. 2 пъти Бог каза на Еремия, че ще бъде ограничено времето на този плен на юдеите във Вавилон. Книгата на пророк Еремия, 29 глава, 10 стих. Защото така казва Господ, като се изпълнят 70 години във Вавилон, аз ще ви посетя и ще ви върна на това място.
трябваше да бъде 70 години. 70 години ли беше пленът? Да, толкова беше. Според историята, краят на плена е бил между 536 и 516 година преди Христа, правейки 70 годишен период от окупирането на Юда около 606 година преди Христа до окончателното разрушение на Иерусалим през 586 година преди Христа. Ние продължаваме да виждаме ръката на пророчеството. Бог изпълнява своето слово през вековете. Има ли още такива неща в Библията, които ще се изпълнят в бъдещите времена? Това ще бъде нашия фокус в уроците, с които ще продължим. По времето на 70 годишния плен на Израел, Вавилон е поразен от коалиция от два народа – Мидяните и Персите. Това двойно царство става преобладаваща сила в света за следващите 200 години. Последният период в израелската история се нарича Завръщането. Цар Кир от Персия пръв дава разрешение на юдеите да започнат да се завръщат в тяхната държава и отново да се заселят и да обитават в Иерусалим. Смирените и покаяни израелтяни, които решават да се завърнат, правят ново посвещение да пазят вярата, завещания им от бащите. Своевременно Иерусалим е съграден и храмът е издигнат, въпреки че не е толкова славен като на Соломон. Бог запази Израел и те оцеляха през времето на властването на Александър Велики и ерата на гръцкото владичество. Обществото на Израел се промени много чрез влиянието, което Гърция донесе. Но бяха там и тези в Израел, които водеха хората обратно във вярата, да бъдат отделени от останалите народи и да се покланят само на своя Бог. По това време Рим измества Гърция като доминираща езическа власт. В първи век от римското владичество идваме до времето на раждането на Исус в градчето Витлеем. В бъдещите уроци, историята, през която преминахме, ще бъде наша отправна точка, откъдето ще видим пророчествата на пророците, които стоят като светила за това, което щеше да се случи в бъдещето. Бъдещето, към което посочват, е сега, въпреки че голяма част, която посочват, е вече минало. Но сигурността на пророчеството все още има думи да ни говори за сега и за времето, което ще дойде. В нашия следващ урок ние ще се фокусираме на времето, когато Южна Юда ще бъде покорена от Вавилон. Това е около 600 години преди Христа. Ще изучаваме живота на Даниил, млад юдеин от пленниците във Вавилон, може би на не повече от 14 години. Даниил 2 глава ще бъде нашата следваща стъпка в пророчеството. Ще видим как Бог представя древните империи, които щяха да дойдат векове след Даниил. И ще видим, че Бог ясно казва, че на неговото време един ден той сам ще царува на цялата земя. Някои го наричат милениум. Трудно за вярване. Надявам се да гледате следващия урок и да видите всичко това сами. Бог да ви благослови!